който е бил някакъв ДД, но какво толкова? Ами не, в крайна сметка там съм постигал някакви големи неща и хората са ме опознали оттам, така че то винаги ще остане като следа в моето творчество, в моят живот. Винаги ще го има като дичо от ДД, но в крайна сметка сега правя нови неща. Аз съм от 9 години без ДД вече и тези неща, които съм ги правил през цялото време, сега съм ги събрал в този албум. И сега хората ще разберат, че горе-долу ДД е било дичо и дичо е ДД, така че. Песните, които си правил преди, които си правил, няма да влезе. Това си само твои песни. Не е смисъл, че същата музика, която съм правил с D2, сега правя същата. Това, което съм направил с D2, сега правя същото. Просто това е последователност, това, което е било тогава.